Даво беше на 30 км усмивка, Даво. Прибира се насам, на 10-на е вече. На обяд бях на 30. Сега беше на 35, да. На 35, което е голяма Така, разлика. сега. Тук. Това е антената. А тук продължава втори запис. И тук се гледа. И тук се гледа. Връх Голям Капрал. Следващ клип при Каца. Айде доволната физиономия да видим. Кажи, че си доволен. Доволен. Добре. Айде и там се оленди на камерата, че си доволен. Така, добре. 35 км е дистанцията на този. Да. 40 няма да стане.